В събота е спрян за изпълнение на планови превентивни ремонтни дейности 6 блок на АЕЦ Козлудой, поради констатирани в процеса на експлуатация неисправности на маслената система на блочния трансформатор от 24 на 400 кВ в неядрената част на блока, както и индикации за пропуск на топлоносител в парогенератора. Количеството на пропуска е предмет на постоянен контрол, като към момента стоеността му е по-низка от съществуващите ограничения. Спирането е координирано с електроенергийния системен оператор, като са отчетени товарът на националната енергийна система и наличието на достатъчно генериращи мощности в страната. Непрекъснатият мониторинг на системите и съоръженията на 6 блок показва, че не са достигнати ограниченията, определени в технологичния регламент. Няма промяна в радиационната обстановка в работните помещения и на площадката на АЕЦ Козлодой. Решението за спиране е взето консервативно, за да бъде осигурена необходимата висока безопасност на блока и надежни доставки на електроенергия през летния период. След изпълнение на планираните дейности, 6 блок ще бъде включен в енергийната система на страната. 5 блок след завършване на плановия му годишен ремонт бе включен в електроенергийната система на 10 юни и след достигане на 100% мощност работи съгласно производствения график.